И тази пролет водни стихии потопиха страната. И тази година дъждът и градушките не подминаха нивите, овощните и зеленчуковите градини. Водният ад наводни домовете на хората, помитайки селскостопански дворове с добитъка в тях. Реките излязоха от коритата си, затвориха пътища, водата отнесе и мостове. В България стана традиция след поредния обилен дъжд, който вали повече от денонощие, да има разрушени диги, съборени мостове, свлечени пътища. И вълните да повличат всичко, дещо срещнат по пътя си. За повечето поражения и целия преживян ужас от хората няма да чуете и видите във всички новини, тъй като потопът залял десетки селца, махали и ниви, просто няма как да бъде показан от всички страни и навсякъде. Все пак репортерите и операторите не могат да стигнат до всяко кътче и всяка човешка съдба. За това пък повече подробности може да се прочитат в социалните мрежи. Хора от различни места в страната споделят шока си от водните стихии. Казват, че на места вълните се движили с бясна скорост, въпреки че коритата на реките били чистени скоро. Превантивно, заради очакваните валежи. Водните стихии преобърнаха дори и мъдростта в старата поговорка, в която се казва, че всяка капка дъжд през май е жълтица. Няма как да бъде иначе, след като дъждовният май и градушките нанесоха сериозни поражения не само върху градовете и селата, но удариха основно производството на плодове и зеленчуци. Насъжденията с праскови, например в Сливенско, и кайсиите в Силистренско са унищожени. Реколтата с череши в Пловдивско и Кюстендилско също е съсипана. Това означава ниски добиви и некачествена продукция за предстоящата кампания. Заради лоши климатични условия тази година се очаква и лоша реколта от ягоди, сливи, ябълки и круши. Ясно е, че родният пазар ще разчита основно на внос. Добрата новина е, че след водните стихии и градушките няма жертви. През цялото това време общинските власти в страната рапортуваха, че ситуацията е овладяна и обвиняваха за ужаса дъжда, който валял неспирно и превърнал се в порой. Само че в България вали от векове и никога не са наставали потопи, с изключение на последните десетина години. Сега всеки по-силен дъжд вече е и предпоставка за бедствие. Климатичните промени, които носят със себе си екстремните явления като суша, наводнение и нетипични температури, застигат вече България. Страната ни попада в рисковите райони на света, където се предвиждат най-големите амплитуди на тези промени. Чакат ни и доста изпитания, прогнозират учените. Дори предвиждат удвояване на частотата на екстремните метеорологични явления през следващите 15 години. След пролетните зими следват студени и дъждовни пролетни дни. Учените алармират, че е наложително вече да осъзнаем, че промените в климата вече са факт. Те не само ще се удвоят, а дори ще се утроят след средата на века. Вече сме свидетели на разбъркването на понятието за сезоните, такива каквито ги знаем и каквито сме ги учили, че са. А това е само началото. Затова учените съветват да бъде изготвен план за действие, който да отчита рисковете от климатичните промени. В него науката трябва да взема централно място, защото не може икономиката и секторите, които зависят от климатичните промени, да се развиват на самотек. А без пари наука не се прави. Така както не се строят магистрали. Науката обаче също е магистрала, но със своя собствена инфраструктура и характер. Те са подчинени на други стойности и измерения, често невидими за обикновените очи, но изключително важни, защото само там могат да бъдат изградени жалоните на прогреса. В противен случай ще продължаваме да се питаме, има ли превенция срещу промените в климата, и ще се чудим в джунглата ли живеем или в нормална европейска държава.